От изследването на Акаша, Петото Евангелие. Шеста лекция. Берлин, 21 октомври 1913 година. Превод от немски, Димо Даскалов. След едно по-дълго прекъсване, ние отново продължаваме заниманията си в тази берлинска група и нека да започнем с един вид подновяване на нашата духовно-научна работа, която тук вършим години наред. Да, за Берлин настъпи една по-дълга пауза, но този път тя беше запълнена не само с обичайните художествени представления и с лекционния цикъл в Мюнхен, а с нещо по-важно. Поставен беше основополагащият камък на нашата сграда в Дорнах. И така, след като сме отново събрани тук в тази зала, позволете ми най-напред да насоча вашето внимание към онова, което би трябвало да означава за нас тази сграда в Дорнах. Нека да се надяваме, че в лицето на тази сграда нашият антропософски възглед за света ще се превърне в един видим символ за съпринадлежност на всички онези сърца и души, които се усещат вътрешно свързани с духовно-научните стремежи на антропософията. Общо взето, и това може да се потвърди от редица наблюдения през изтеклите години, всичко в съвременния духовен живот показва, че в наши дни човечеството просто несъзнателно жадува за това, което трябва да бъде предложено като един истински спиритуален мироглед. И към такъв мироглед са устремени не само онези души, които днес проявяват едно положително влечение към него, но и много хора, които нямат никаква представа за духовния свят. Дори такива, които не искат да знаят нищо за духовния свят и може би се отнасят враждебно към антропософията, все пак следвайки, така да се каже, поривите на своето сърце, пориви все още лишени от съзнателни понятия и идеи, а вероятно и объркани от някои враждебни идеи, те се стремят, макар и без да знаят, към всичко онова, което нашият антропософски мироглед може да предложи на света. За мен лично, а и за малкото антропософски приятели, които присъстваха на тържеството, когато положихме основния камък на нашата сграда в Дорнах, понеже всичко, което обстоятелствата предлагат, трябва да се осъществява веднага, това беше едно вълнуващо изживяване. Вълнуващо изживяване за всички нас беше, че сме застанали пред самото начало на строежа, който би трябвало да представлява видимия символ на нашите общи стремежи. Когато стояхме там горе на хълма, където ще бъде построена нашата сграда, същото се повтори и при тържественото полагане на основния камък. И погледът се носеше над полята и над далечните планински вериги. Трябваше да помислим в същото време и за страстния повик на цялото човечество към духовните истини, към възвестяването на нов духовен мироглед, такъв, какъвто може да бъде намерен в нашето духовно течение. Трябваше да помислим и за друго, как освен вече казаното досега, в нашата съвременност има и много други симптоматични явления, които показват духовната необходимост от един такъв спиритуален метод, чието въздействия върху човешките души биха били наистина плодотворни. Да, точно това беше главното усещане, което ни окриляше, когато полагахме в земята камъка, върху който ще се извиси нашата сграда. А в своите характерни форми, тази сграда трябва да изразява онова, което ние искаме. Така че онези, които един ден я разглеждат отвън или отвътре, да долавят в нейните форми, ако мога така да се изразя, писмените знаци, чрез които ще говори всичко онова, което ние искаме да постигнем в света. Размислим ли върху подобно начинание,
Лесно стигаме и до разбирането, че кармата действува не само в индивидуалния човешки живот, но и в цялото планетарно развитие на Земята. В индивидуалния човешки живот работи, бих казал, малката карма. В общо човешката и в планетарната еволюция работи голямата карма. Ето великото, обединяващо чувство, когато нещо подобно става именно в духовната област. Тогава в известен смисъл ние наред всички други, обхванати от антропосовския стремеж, се превръщаме в един инструмент, колкото и да е малък, но все пак един инструмент на духа, който действува и постига своите цели чрез мировата карма. Усещането за общност с духа на мировата карма. Ето великото и забележително усещане, в което трябва да се влеят всички наши антропософски истини. Това усещане дарява душата с мир и спокойствие, особено когато тя има нужда от спокойствие. Внася у нея хармония, когато тя копнее за хармония. Зарежда я с сила, целеустременост, енергия и постоянство, когато тя има нужда от сила, целеустременост, енергия и постоянство. Когато духовните понятия за света се вливат в нашите души, те се превръщат в един вътрешно пулсиращ живот, в жизнена сила, която можем ясно да усетим в една сила, която бликва вътре в нас, както при възвишения полет на нашите мисли, така и при най-незначителните грижи, свързани с ежедневието. Тя се превръща в нещо, на което ние винаги можем да разчитаме, когато сме в беда или когато търсим утеха. Също и истинският морал, истинската нравствена сила, ще израсне за човечеството единствено тогава, когато душевният поглед потърси истинската духовност, истинският духовен живот. Както и друг път съм споменавал, ние сме поставени в мировата карма по съвършено различен начин, отколкото беше поставено човечеството през епохата, когато се разигра централното събитие в еволюцията на човека и Земята – мистерията на Голгота. И така. Мистерията на Голгота се разигра пред целия свят. По кое време се разигра тя? Благодарение на духовно-научното изследване ние знаем какво точно се вля тогава в съответното човешко тяло, за да стане притежание на цялото човечество, на цялата Земя. Благодарение на нашите духовно-научни проучвания, ние сме в състояние до известна степен да се приближим до значението на Голгота. Както често е ставало дума, бъдещите времена ще вникнат още по-добре в тези тайни. Но как стоят нещата? Ето такъв въпрос би могъл да възникне с разбирането, което хората имаха за мистерията на Голгота, тъкмо по онова време, когато тя се разигра на историческата сцена. Нещата опират до това действително да вникнем в мистерията на Голгота и наистина да разберем какво се случи тогава. Всъщност, дали тогавашното човечество получи някакво учение? Ако беше така, тогава онези, които твърдят, че повечето елементи от учението на Христос са съществували и по-рано, вероятно биха били до някъде прави. Въпреки че, както знаем, това не е напълно вярно. Обаче нещата се свеждат до нещо съвсем друго, а именно, какво точно стана на Голгота? Какво се случи там, дори и то да не може да бъде разбрано от нито една човешка душа? Важно е, че въпросното събитие стана, а не че хората веднага ще го разберат. Значението на Голгота не се състои в това, което хората са разбрали за Възкресението, а в обстоятелството, че Христовият импулс намери своя път както на Земята, така и в космоса. В каква епоха се разигра мистерията на Голгота? Тя се разигра в една забележителна епоха. Нека отново да си припомним след атлантското развитие на човечеството.
Често сме посочвали, че в своето следатлантско развитие човечеството мина най-напред през древноиндийската епоха. Тогава човешките души бяха устроени съвсем различно и бяха достъпни за духовните процеси, като постепенно тази достъпност все повече и повече намаляваше. По-нататък, през древно-персийската и египетско-халдейската епоха, непосредствено участие на човека в духовния свят ставаше все по-слабо. Защото през древно-индийската епоха, в своето етерно тяло, човекът възприемаше и изживяваше всичко, което идваше от духовния свят. И това беше нещо нормално, поне за типичните представители на тази епоха. А всичко, което те изживяваха в етерното тяло, носеше до голяма степен характера на ясновидството. През древно-индийската епоха хората изживяваха душевния свят в сетивното тяло, а през египетско-халдейската епоха в сетивната душа. Като и в двата случая имаме елементи на ясновидство. После дойде четвъртата следатлантска епоха или гръцко-римската културна епоха, когато се разигра и мистерията на Голгота. През тази епоха човешката душа остана отворена единствено за външните физически възприятия. Започна културата на разума, имаща отношение само към външния свят. Душата разви главно онези сили, които се отнасят до външния свят. През нашата съвременна епоха, т.е. през петата следатлантска културна епоха, душевният опит на човечеството се съсредоточава главно върху външния свят, върху сетивните впечатления. Обаче на своя ред тази пета следатлантска културна епоха ще прерасне в една нова епоха, която ще се отличава с една възобновена възприемчивост за духовният живот в рамките на съзнателната душа. И ако сега, поглеждайки назад към първите четири следатлантски епохи, поставим въпроса: коя от тези епохи беше най-далеч от едно истинско разбиране за мистерията на Голгота? Би трябвало да отговорим. Ако мировата карма не би допуснала, но в случая говорим хипотетично, мистерията на Голгота би се разиграла през древно-индийската епоха. Ако Христос би се въплатил в човешко тяло през древно-индийската епоха, тогава безброй човешки души щяха да разберат Христовото събитие, понеже все още разполагаха с духовни възприемателни органи. Дори ако според мировата карма мистерията на Голгота би се разиграла по-късно, през древно-персийската епоха или през египетско-халдейската епоха, хората щяха да погледнат към мистерията на Голгота с едно по-голямо разбиране. Но през четвъртата следатлантска епоха човешката душа не беше вече в състояние да стигне до едно непосредствено разбиране за мистерията на Голгота. Ние често ще се налага да припомняме единствения по рода си факт, че в хода на следатлантските епохи мистерията на Голгота изчака онзи отрязък от време, когато духовното разбиране за свръхсетивните процеси беше напълно изчезнало. През гръцко-римската епоха разсъдъчната душа навлезе в своето възходящо развитие, за да насочи преизпълнения си с симпатия поглед към видимият физически свят, нещо, което е характерно и за цялата гръцка култура. А към самата мистерия на Голгота, която може да бъде проследена единствено по духовен път, тогавашната култура общо взето се отнасяше, както се отнасяха към Христос жените, които дойдоха при гроба му, за да търсят мъртвото тяло, и на въпроса къде се намира тялото на Господа, те получиха отговора: този, когото търсите, не е вече тук.
както те търсеха Христос във външния свят и чуха отговора: Този, когото търсите, не е вече тук. Така общо взето се отнесе към мистерията на Голгота и цялата тогавашна култура. Хората от четвъртата след атлантска епоха търсеха нещо, само че то не се намираше там, където го търсеха. Дори в края на четвъртата след атлантска епоха, а тя завърши през 15 век, те продължаваха да търсят по същия начин. И не случайно. Кръстоносните походи могат да бъдат сравнени с изживяванията на жените пред празния гроб на Христос Исус. Само че усилени до огромни, чисто пространствени измерения. Да, през епохата на кръстоносните походи безброй европейски души бяха обхванати от копнежа. Ние трябва да търсим това, което ни е най-скъпо там, в Христовия гроб. И огромни маси хора започнаха да се придвижат на изток с надеждата да открият това, което търсеха. И как може да бъде окачествено това, което кръстоносците усещаха? Нещата изглеждаха така, сякаш целият изток им отговаряше. Този, когото търсите, не е вече тук. Нима не виждаме тук един дълбок символичен израз на факта, че докато през цялата четвърта следатлантска епоха човечеството трябваше да търси Христос във външния сетивно-физически план, всъщност Христос трябваше да бъде търсен в духовния свят, доколкото той принадлежи към земния свят. И къде се намираше, впрочем, Христос, докато жените го търсеха в гроба? Той се намираше в духовния свят, там, където той можеше да се явява духом на апостолите, след като те отвориха сърцата и душите си, за да видят бродещият Христос след мистерията на Голгота. Не със сетивните си, а с духовните си очи, за да видят Христос в неговото етерно тяло. Да, къде се намираше, впрочем, Христос, когато кръстоносците го търсеха по чисто външен път в земите на изтока? В същото време, когато кръстоносците го търсеха в земите на изтока, ние го виждаме да се проявява в душите на мистиците, живеещи в Западна Европа. Ето я Христовата сила. Ето го Христовият импулс. Докато кръстоносците го търсеха на изток, живият импулс на Христос, според формите, в които беше възможно неговата поява, през тогавашните условия в Европа, израсна в душата на един Йоханес Таулер, в душата на един майстер Екхарт. Междувременно Христовият импулс премина в западноевропейската култура, поемайки от мястото, където напразно го търсиха онези, които получиха отговора. Този, когото търсите, не е вече тук. Петата следатлантска епоха е определена за азовото развитие, или с други думи, за развитието на съзнателната душа. Обаче човек се включва в изграждането на съзнателната душа най-вече, за да осъзнае напълно своя аз. Ние често сме говорили за тези духовно-научни истини, но сега аз се спирам на тях с едно особено чувство. Самопонятно е, че поддържането на тези възгледи в наши дни ще срещне море от враждебност и омраза. Показателно за това усещане, за което намекнах, е обстоятелството, че, например, е редно да кажа: Виждате ли, наложи се да подготвя второто издание на моята книга «Възгледи върху света и живота през 19 век». На времето тя трябваше да бъде един вид обзор на изтеклото столетие. Естествено, второто издание
Не можеше да остане същото, понеже няма никакъв смисъл да се прави обзор на изтеклото столетие чак през 1913. Така че книгата трябваше наистина да бъде основно преработена. Наред всичко друго, като увод трябваше да вмъкна и едно подробно изложение на философската мисъл от Древна Гърция до края на 19 век. Именно през последните месеци се наложи да разглеждам светогледите на Талес, Ферикит и така нататък до наши дни. В подобен случай човек има пред себе си не само духовната същност, но и историческото предание. И аз си поставих задачата да опиша само това, което се отнасяше до философският напредък, без да обръщам внимание на каквито и да са религиозни импулси. И точно тогава, на преден план и то с голяма яснота, изпъкна онзи забележителен обрат, настъпил в зората на гръцко-римската епоха, когато от образните представи за света, валидни впрочем също и за египетско-халдейската епоха, се стигна до мисловните концепции и когато от 14-15 век насам започна да се изгражда съзнанието за азовият импулс, именно съзнанието за него, понеже самият азов импулс действува сред човечеството от много по-рано. И когато проучим отделните философски определения за истината, веднага става ясно исторически явно колко важни са тези неща. Ето защо днес аз говоря за тях от една по-друга гледна точка, различна от гледната точка в споменатата книга. Дори и външно историческо проучване ясно показва как азовото съзнание, азовото чувство прониква в човешката душа приблизително от 15 век насам. Следователно, тази по-нова епоха е предназначена главно за това човек да бъде принуден и да даде израз на онези енергии и сили, които са присъщи на неговият аз. За целта особено подходящ е погледът да се ограничи само върху външните сетивни явления. Едно ограничение, каквото е характерно за съвременните естествени науки. Когато за обикалящия го свят, човекът не открива вече онова, което му се откриваше в образи, във величествени имагинации, до които стигаше макар и несъзнателно през египетско-халдейската епоха, или онова, което изживяваше през гръцко-римската епоха, във величествена мисловна панорама на един Платон или Аристотел, а напротив, когато човекът без панорамата на имагинациите, без панорамата на мислите, е принуден да ограничи своя поглед само върху сетивната действителност. Тогава азът, понеже той може да долови духовната същност единствено в самия себе си, трябва да потърси силите на своето себесъзнание. И когато внимателно проследим всички сериозни философи от 15 век насам, ние виждаме как те се борят за утвърждаването на такъв светоглед, на такъв образ за света, който гарантира присъствието на човешкият аз, на себесъзнателната човешка душа. Четвъртата след атлантска епоха, през която се разви разсъдъчната душа, въпреки че се намираше много далеч от разбирането на голготската мистерия, все пак притежаваше нещо, което беше в състояние да я приближи до тази мистерия. Ние наричаме разсъдъчната душа също и чувстваща душа, понеже тя наистина представлява нещо двойнствено, понеже в човешката природа, особено през четвъртата след атлантска епоха, са в сила както разумът, така и чувствата. Да, понеже в сила бяха чувствата, стига се до там, че онова, което беше затворено за разума, се отвори за сърцето. И възникна онова чувствено разбиране за нещата, което може да се нарече и вяра. С други думи, възникна едно разбиране за мистерията на Голгота, което се опираше на чувствата на вярата.
Сега хората почувстваха, че Христовият импулс навлиза в тях. Те се почувстваха вътрешно и душевно свързани с Христовият импулс. Макар и да не разбираха неговото значение, неговата същност, просто за тях Христос беше тук. Обаче в епохата на азовата култура, където се намираме и ние, това азово присъствие трябваше, бих казал, да се отдръпне, понеже, за да обхване напълно себе си в своята индивидуална цялост, азът трябваше да се затвори за всичко онова, което директно напира към душата под формата на духовни импулси. И така, ние сме изправени пред една странна картина. Ние виждаме, и то съвсем ясно, как с идването на новата епоха към старото неразбиране се прибавя и едно ново неразбиране, което отива още по-далеч от старото. Всеки, който точно изследва духовните факти, ще потвърди, че четвъртата следатлантска епоха можеше да възприеме Христовият импулс само с чувствата, но не и да го разбере с неговият истински духовен смисъл. И все пак, хората усещаха, че Христос е сред тях и че има дял в еволюцията на човечеството. С новата, петата следатлантска епоха, се възвестява нещо напълно ново. Сега на преден план изпъкна не само неразбирането на Христовото същество, но и неразбиране на целия божествено-духовен свят. Много неща говорят в полза на твърдението, че хората стигнаха до неразбиране както на Христовият импулс, така и на самият божествено-духовен принцип. През 12 век, предизвестявайки азовата култура, Анселмус, архиепископ на Кентърбъри, изнамери така нареченото доказателство за Бога. С други думи, този човек се видя принуден да доказва съществуването на Бога. Но какво всъщност се доказва по такъв начин? Дали това, което се знае, или това, което не се знае? Когато, например, в моята градина се извършва кражба и от прозореца си аз наблюдавам крадеца, тогава няма нужда да доказвам, че този или онзи човек извършва кражба. Аз ще търся доказателства само, ако не съм видял нищо. Фактът, че хората се стремят да докажат Бога, е едно доказателство за това, че те вече не го познават, че вече не го изживяват вътре в себе си. Защото това, което човек непосредствено изживява, той не го доказва, а доказва това, което не изживява. А после неразбирането се усили още повече и в това отношение днес ние сме изправени пред един странен факт. През последните столетия се натрупаха извънредно много недоразумения спрямо разбирането на това, което представлява мистерията на Голгота и самият Христос Исус. Като стигнем до сегашният момент, когато дори от страна на теолозите Христос Исус е не само подценен и сведен до равнището на един общочовешки учител, но и напълно отричан като индивидуална историческа личност. Обаче всичко това е свързано с много, много по-дълбоки характерни особености на нашето съвремие, но поради своята повърхностност, то отказва да се съобрази с тях, макар че за този, който действително иска да наблюдава фактите, те говорят на един ясен и прост език. Нека да се спрем на следното. Въпреки че то изглежда като една незначителна подробност, но според мен такива подробности са извънредно симптоматични. Неотдавна едно твърде известно седмично списание публикува забележителна статия, в която се твърди нещо интересно. Ако прочим светогледите, застъпвани през последните столетия, ще установим, че те са прекалено много наситени с абстрактни понятия.
или казано на наш език, по отношение на сетивния свят те са неразбираеми. Авторът открива, че дори философ като Спиноза е трудно разбираем, понеже той иска да обясни света, тръгвайки от едно единствено понятие – понятието за божествената субстанция. И тогава този автор отправя едно предложение за реформа на философското мислене, състоящо се в това да се обособи едно главно понятие, да се постави на върха, от което да се разклоняват произлизащите от него вторични понятия. Или накратко, той предлага мисловната конструкция на Спиноза да се онагледи с помощта на една схема, за да не става нужда човек да следи как отделните мисли възникват и биват формулирани в душата на Спиноза, а да ги вижда в сетивен вид като на филм. И нищо чудно, ако тези идеи се отъждествяват. Един ден да се отправяме към киносалона, за да наблюдаваме там кинематографичните мисловни и идейни постройки на знаменити личности. Всичко това представлява един забележителен симптом, който сочи докъде са стигнали нашите съвременици. Един симптом, който следва да бъде споменат поради следната причина. Хората просто не са забелязали това, което е трябвало да забележат, ако биха наблюдавали нещата с ясното съзнание, че тази глупост, тази лудост, пледираща за такава реформа в философията, би трябвало да бъде посрещната от унищожителен присмех. Защото усърдието, с което бихме се включили в този унищожителен присмех, може да се определи вече като една свещена необходимост. Това е само един симптом. Нека да го разглеждаме именно като симптом, показващ колко належащо за нашата епоха е спиритуалното духовно задълбочаване. Истинското духовно задълбочаване. Обаче належащо е само онова духовно задълбочаване, което ни води към истината. Тъкмо истината е тази, от която се нуждаят човешките души днес. Нашата епоха е твърде склонна там, където светогледите се борят за утвърждаване, да се задоволява с неща, които са далеч от истинската духовност. Защото нашата епоха лесно се задоволява с привидното, с илюзията. Обаче по едни или други пътища илюзията, когато се проявява по отношение на разглеждания симптом, води до вътрешна неистина, до неистинност. Ето и друг пример. Днес е много нашумял светогледът на философа Ойкен. Не само, че Ойкен получи Нобеловата награда за него, но го хвалят и като човек, който отново се осмелява да говори на хората за духа. Но тези хвалебствия идват не защото Ойкен говори толкова сладкодумно за духа, а защото хората, станали дума за духа, лесно се задоволяват и с най-елементарните обяснения, без да забелязват, че в случая Ойкен непрекъснато повтаря «Дух, дух, дух». Не е достатъчно да знаеш, че светът е сетивен. Човека трябва да обхване себе си по вътрешен начин и вътрешно да се свърже с духа. Но след като Ойкен на всяка страница говори за духа и редовно го споменава по 5-6 пъти, хората приемат, че това е наистина един духовен светоглед. Днес точно такива симптоми са многозначителни, понеже дават представа какво приемат нашите съвременици за велико. Да можеха да четат само както трябва. Ако разтворите последната книга на Ойкен, можем ли все още да бъдем християни? Ще намерите следното изречение. Днешният човек стои високо над вярата в демони, която е била нещо естествено за историческата епоха, в която е живял Христос. Ето защо днес ние имаме нужда от друга идея за Христос, която да няма нищо общо
с демоните. Да, твърде ласкателно е за всеки образован човек от нашето съвремие, когато великият Ойкен твърди, че хората са вече достатъчно напреднали, за да вярват в демони. Но ако разлистите книгата малко по-нататък, ще срещнете следното забележително изречение. Съприкосновението между божественият и човешкия свят поражда демонически сили. Бих желал да попитам дали някой от читателите на Ойкен се е разсмял от тази негова наивност или може би мъдрост, която от една страна отхвърля вярата в демони, а от друга страна говори за демонически сили. Естествено, хората на Ойкен ще възразят: тук демонически е казано в преносен смисъл и не бива да се взема толкова сериозно. Обаче тъкмо в това се състои вътрешната неистина. Хората прибягват до думи и идеи, без изобщо да ги вземат сериозно. Но характерно за истинския духовно-научен светоглед е, че той взема думите сериозно и не говори за демонически сили без съзнателно намерение да употреби точно тази дума. В противен случай, с хората би се случило същото, което стана с председателя на едно научно дружество, пред което трябваше да изнесе една лекция. В лекцията посочих следното за книгата «Същност на християнството» от Адолф Харнак. Там е написано: същественото е не да узнаем какво се е случило на Голгота. То може да бъде оставено и в страни, обаче това, което не трябва да бъде оставено в страни, е, че в онези времена възникна вярата в мистерията на Голгота, независимо дали вярата се отнася за нещо действително или не. И така, председателят на това берлинско дружество, естествено протестант, ми каза: аз съм чел книгата, но в нея не открих подобна мисъл и Харнак едва ли е заявил такава мисъл, защото тя би представлявала една католическа идея. Католиците, например, казват: каквото и да стои зад свещената мантия от Триер, то не е важното. Важното е вярата в него. И тогава се наложи да показвам страницата, на която се намираше въпросното изречение. Може би и на други хора се случва да прочетат една книга, но не да прочетат в нея същественото, симптоматичното. И така. Опитахме се да хвърлим малко светлина върху нашата епоха, което ни позволи да открием една от нейните характерни особености, една от нейните необходимости, именно необходимостта от изграждането на една духовна добросъвестност, която не би ни позволила да слушаме с безразличие, когато застъпникът на един духовен светоглед веднъж казва, че демоните не съществуват, а после, че тук или там се пораждат демонически сили. Замислим ли се обаче, че живеем в епохата на една вестникарска култура, не би трябвало да очакваме някакво скорошно развитие на подобна добросъвестност. По-скоро би трябвало да сме наясно, че тази добросъвестност може да бъде подготвена единствено чрез антропософията. Стига добре да си отваряме очите за симптоми на нашето време. Бих искал да се спра на още един факт. През 60-те години на 19 век се появи книгата «Животът на Исус» от Ернест Ренан и тя веднага отбеляза голям успех. Споменавам този факт, за да покажа как стоят днес нещата с разбирането на онова, което наричаме мистерията на Голгота. Ако човек прочете книгата на Ернест Ренан, той си казва: да,
Този автор разполага с великолепен стил. Обиколил е светите земи и въпреки, че не вярва в божествеността на Христос, говори за Исус с безкрайно преклонение. Обаче нека да се вгледаме още по-навътре в нещата. По-нататък Ернест Ренан описва продължението на Исусовия живот, посочвайки, че с Исус се случва същото, макар и в по-голям мащаб, което е характерно за всеки човек, който застъпва даден светоглед пред група хора. С такъв човек става приблизително следното. Най-напред той подчертава пред масите това, което единствено вярва. После идват хората с техните нужди и претенции. Един разбира нещата така, друг иначе. Един има тези слабости, друг онези. А накрая онзи, който първоначално говореше от самата истина, започва да отстъпва. Накратко. Ренан смята, че този, който е имал да каже най-важното на хората, общо взето, е бил изопачен от своите последователи. Да, според Ернест Ренан, Исус също е бил изопачен от своите последователи. Нека да вземем, например, чудото с Лазар. За Ернест Ренан то е представено като нещо близко до измамата, но тя е използвана с участието на Исус по твърде добър начин, за да се спечелят повече привърженици. Така изглеждат и други събития от Евангелието. Накрая обаче, след като целият живот на Исус е разгледан по все по-унизяващ начин, отново чуваме един изключителен химн, който може да бъде отправен само към най-възвишените небесни сили. Ето отново тази вътрешна неистинност. Фактически книгата на Ренан е смесица от два различни елемента. От една страна безукорно, естетическо описание, стигащо до възвеличаване, а от друга страна похватите на булеварният роман и накрая тържественият хим за прослава на Исус. И към кого е отправен този хим? Към Исус? Ясно е, че ако Ренан е душевно здрав, този хим не би могъл да бъде отправен към описания от него Исус. Тези хвалебствия нямат нищо общо с Христос Исус. Следователно, цялата тази книга е протъкана с вътрешна неистина. За какво всъщност исках да загатна в моето изложение? Нека да обобщя нещата с няколко думи. Аз исках да загатна, че мистерията на Голгота настъпи в такава епоха от общочовешката еволюция, когато човечеството не беше подготвено да я разбере. Дори в нашето съвремие хората все още не са подготвени за това. Обаче последиците и въздействията от мистерията на Голгота съществуват вече 2000 години. Те са тук сред нас. И как се проявяват те? На първо място те са напълно независими от разбирането, което човечеството проявява към мистерията на Голгота. Ако Христос би действувал в рамките на човечеството само с оглед на разбирането, което хората проявяват към Него, действията му щяха да са твърде незначителни. В хода на следващите лекции ще стане ясно. Днес живеем в един период от общо човешката еволюция, когато е необходимо да достигнем такова разбиране за Христос, каквото досега не е съществувало. Ние живеем в епохата, когато ще възникне една строго определена необходимост. Христос няма да бъде повече търсен там, където не се намира, а там, където Той действително съществува. Защото Той ще се яви за духовните, а не за физическите сетива. Той ще се яви в духа, а не в едно или друго тяло. И тези, които ще го търсят в някакво тяло, винаги ще получават отговора. Този, когато търсите в тяло, вече не е в тяло. Ние се нуждаем от ново разбиране, което може би в много отношения ще представлява едно съвсем налично разбиране за мистерията на Голгота. Епохата на неразбирането трябва да отстъпи пред епохата на разбирането. Ето какво исках да посоча днес.
Макар, че през следващите лекции ние ще продължим да говорим върху тази тема. Лекцията чете Катя Николова.